Здравейте, сега аз и Коев ще играем на Doors. 5, 4, 3, съкъри. Не. Нека да се молим да не умреш още на първо. Спокойно, аз с Пепо стигнах до фигура, минах си. Спокойно, мога да минавам си. Той сигурно те е спасял, обаче не. Защо не мога да клякам пак, бе? Нека просто натисни едно като инструкции до чат. Нали знаеш това? Чакай малко. Вече можеш да клякаш. Не. Мика, натисни едно като инструкция или как се казва до чат. Нали знаеш къде е чата? Да. А до него има едно като емоджи за настройки. Не, няма. Има едно такова, ама откъде да го взема? Натисни го и след това, нали ти изписа settings. Трябва да Да. има едно като toggle crouch. На controls toggle crouch. Включено е. Изключи го и пак го включи. Нищо. Не мога да клякам. Спокойно ще ми даде. По някое време. Защото няма да игра. Защото иначе няма да мога да мина сик. Къде отиваш напреде? Аз още не съм стигнал там, ти вече продължиш. Хайде да си вземаме шкафчетата. Да съм... Шкафче. Празно е. А вече подвесих това. Айде. Мика, защо тръгваш там? Аз събирам пари, бе, човеко. Когато минеме фигура, сигурно ще сме бедни и няма нищо. Се хвана. Мика, ела тука. Къде си? Мика, къде отиваш на грешната страна, бе, човеко? Ела да вземеш фенер, че аз вече имам. Къде? Тука. Вземи го. Това не е фенерче. Да, има такова за... Запалка. Да. И хора се чудите защо мога да умра, понеже аз ще игра сега. Малко се прескаках. Аз ще ти слагам. Аз ще ти кажа какво нещо. Никой не идва. Спокойно, Коев, никой не идва. Не идва, спокойно. Аз имам клещи, чакай, бе. Клещи? Имам и ключ. Мика, виж какво има. Виж. Не ги използвай. Мика, знам, аз ще ги използвам на тъпна врата. Добре. Тази запалка нищо не осветява. Нищо, безполезно е. Какво има? Искам там да има чакай. Чай, искам да се пусна... Окей, пусна си малко звук. Еба с смачканата врата. Тогава сме натам.
сте? Аз съм тук. Идва! 30! Мига, аз го чух сам. Хайде. Кой няма? Караме в шкаф. Мога да клякам разгъни. Виж какво мога. Най-сетне. Нямаше да мога да мина си. Мика ми пращат знакове в Snapchat. Мика на мен въобще не ми пука да шкафчетата, аз просто ходя нагоре. Да. Мика, коя врата? 19-та. Боже. Здравей, видяхте. Аре, Мама мия. Аз нямам лепенки. Да, те едно ласка. Той идва ядосан. Готово. Мика, добре. Всичко е наред. Къде сме? Той вече идваше. Мигаха лампите и той вече идва. На къде сме? Ето насам. Врата. Коя врата е? Я да видя коя врата. Никоя. Размазана е. Айде, аз ще жествам. 21 отиди. На 21. Не, Мика, не е 21, не е 21, сигурно. Мика, никой не научи. Искам да пробвам единия трик, който Маша ме научи. Да, отстрани. Да, отстрани. Отстрани. Знам го и аз. Мисля, че е друга врата. Добре, хайде. Хайде, жертвам се! Мика, айде се жертвам. Ще те хванат. Със сигурност. Не, другата. Айде. Да, Казах ти. Аз какво ти казах? Мика има още една лампа на вече. Двамата има лампа. Айде. Тръгваме. Мика, дъното да оцелееш. Ще оцелея. Или поне ще се опитам. Аз нали го видях, когато... Къде? О, Боже, изкрещя ми върху лицето. Мика, крий се! Мика, аз съм там! Мика, от шкаф! Отиди... Мика, чакай, Мика, още не влизай. Когато чуеш... Никой не идва. Аз видях, че мигнаха лампите. Никой не идва. Пускам си звука до край. Кой е? Защо не ме чакаш? Ти се! Добре. Кой е? Какво? Къде си? Мика, Мика, аз скрих в другата стая. Добре. Добре, че... Отново. Мика... 23 или 33. Чакай. Айде, тази стъпка. Искам да чуя и другата врата. Чуя. Не,
знам всъщност. Ела, аз знам. Чакай, мама, една тая. Какво? Майка ти. Знам, ама то ние не сме толкова умни от играта, че... Опаде, Мика, ти натам, аз на другата. Бях грешна. Мика. Учи! Окей. Готов ли си? Няма страшно, Това има. питаш. Има очи! Не сме стигнали, добре. Готов? Готов ли си? Готов? Ляво! Сама? Сега трябва да решиш. Мика, браво. Сега трябва да решаваш. Убихаме тръпки от този. Де да беше тук да си вземеш картинка. На. Не мога да мина фигура сама. Да, защото ти само... Лепенка! Къде ми е лепенката? Ти е помогнал. Да. Защото Пепе ми каза какво да правя. Мика, ти просто си прила и Пепе открива всичките неща. Да, точно така стана. Къде ми е лепенката, бе? Няма лепенка, айде кажете. Аз бях взела лепенка. Айде от 43-та. Никой. Никой. Кой моля ти се да седи след мен? До фигура. До там ще стигне. Да, знам, ама един да види. Добре, Защо? Боже. Ръси. Ела при Мика. Тя сигурно няма да се скрие в скат. Със сигурност. Добре, никой няма. Скапчета. Тан. Запалчица. Трябваше да си тук да я вземеш. Но виж, моята е пълна вече. Да, аз моята я изхвърлих и намерихме всичко. 100 парички. 110 де. Аз имам. Ти имаш 110 парички сега? Да. Аз имам 400. Колко са 400 плата?
302 Не, още бе. Ми чакай да си взема подготовката, да се екипирам като хората. Ти дори няма екип тук в тази игра. Ема да се екипирам с вещи. Толкова си просто. Не съм просто. Знам. Такива. Добре, това беше. Готови и... Здравей! И Мика познай какво? Мика познай какво? Уле! Сега ме е страх фигура да не дойде с сърцето. Мика, не се бой, аз няма да ти помогна. Плача. Ето я идва. Беше време. Айде какво беше? Нито някакви какво е време. Айде какво знаеш. Сега е твой ред малко да се пострахуваш. Знам. Какво? Кой е? Цената прави играта. Вземи килограм портокали за 1,39. 450 грама мляно кафе Нова Бразилия за 7,69. И Ариана Кен за 95 стотинки. Хубава седмица. Сега се отпускаш и видиш в моето Силзит. Най-накрая Силуан Експрес. Отпушвам се.